Истинската причина за болките в кръста ти. Разбира се, не е единствената, но я виждам отново и отново при трениращите хора. И ще ти покажа едно упражнение, което може да помогне. Много хора ги боли кръста отляво или отдясно. Една от причините може да е това, че не могат да сгъват и разгъват достатъчно добре тазобедрените си стави. Това означава, че мускулите на дупето не си вършат достатъчно добре работата и това може негативно да повлияе на други упражнения в залата, например лег преса, клекове, румънска тяга, че дори и в ежедневието докато ходиш. И когато глутеусите не вършат достатъчно работа, има вероятност мускулите около кръста да започнат да вършат прекалено много работа и да усетим болка в тази зона. Ето ти упражнение, което да подобри това. Ставаме боси по чорапи, стъпалата с широчината на тазобедрените стави. Коленете са леко отключени и през цялото време тежим на средата на стъпалото си. Започваме движението с максимално избутване на дупето назад. Гръбнакът го искаме дълъг през цялото време. За целта мислим как искаме да раздалечим главата и опашката си едни от други. Докато дупето отива назад, не искаме и коленете да отидат с него назад. Те си остават над нивото на средата на стъпалото. След това избутваме таза напред и коленете отново не променят позицията си. И докато дупето отива назад, може леко да насочим опашката си нагоре към тавана. Но и бъдете внимателни с насочването на опашката нагоре към тавана, защото при някои хора е възможно да се появи болка в кръста. Затова го пробвайте консервативно в началото. Ако установите, че има болка, когато насочвате опашката нагоре към тавана, може съвсем спокойно да изпуснете този елемент и да тренирате упражнението без него и така лека по лека във времето да пробвате отново и отново дали не може да го вкарате като елемент към самото движение. Ако и ти искаш да тренираш без болка и ти трябва професионална помощ, запиши си час за разговор с мен от линка в профила ми.